От 26 юли Меркурий ще бъде в Дева. Там той се чувства добре, тъй като управлява знака и разположението му е хармонично. Меркурий ще бъде в Дева до 15 август, като в началото на месеца Меркурий ще бъде ретрограден от 5 до 28 август. Когато планетата на общуването се намира в педантичната Дева, умът ни става практичен, логичен и аналитично ориентиран. По-лесно ще подредим мислите в главата, ще обръщаме внимание на малките неща, в детайлите ще бъде нашата най-голяма сила. За нас ще бъде важно да сме максимално точни и прецизни, здраво стъпили на Земята. Меркурий в Дева се отличава с отлични организационни умения, добро планиране и перфектно изпълнение. Слабото му място е неговата свръхкритичност както към себе си, така и към околните. Невъзможността да обхване голямата картина. Все пак той е царя на детайлите и незаменим в това отношение. Престоя на Меркурий в Дева ще ни направи значително по-тревожни и припряни. Умът ни ще бъде непрестанно ангажиран с безброй мисли, безпокойство за бъдещето и евентуални проблеми. Затова често срещани физически неразположения са главоболие, храносмилането, чревния тракт, нервен стомах. Меркурий в Дева е спокоен, когато е подготвен и знае всичко предварително. За престоя си в Дева месеците юли и август се отличава с неспокойство, прибързаност и много изразходване на ментална енергия. Умът ни ще бъде трескав, понякога взимайки светкавични решения, подтиквани от вътрешни неразположения. Може да проявяваме нетърпение и раздразнение, ако човека отсреща не ни разбере на секундата. Тъй като умът ни ускорено ще препуска, няма да сме много толерантни към по-флегматичните реакции. Важно е да намерим удачният за нас вариант да релаксираме, да си даваме почивка на ума, за да се предпазим от нервен срив, инциденти и неспиращи конфликти с околните. В периода може да получим изненадващи новини и събития, да ни хрумнат новаторски идеи, които нищо чудно да приведем веднага в действие. Тук Меркурий в Дева може да ни от голяма помощ да проверим и преосмислим преди да действаме. Трудностите в общуването ще бъдат плод на нашето вътрешно безпокойство и разпиляване на ресурсите и енергията ни. Ако се окаже, че не сме добре разбрани от другите, имайте предвид, че най-вероятно и вие не успявате да ги разберете напълно в голямата картина. Съветът тук е да положим максимални усилия да понижим стреса, дребнавостта. Да си припомним, че никой не е съвършен, не би могъл да знае всичко и не винаги ни разбират тогава, когато очакваме.